Здравейте, църква! Честита нова година! Радвам се да ви видя. Нека да се изправиме и да направим това, за което сме дошли тук, да зарадваме нашия Господ. Той ни чака, Той е нетърпелив, да чуе какво има да му кажем тази сутрин. Имаме ли да му кажем нещо? Халелуя! Халелуя! Нека да ръкопляскаме и да влезем в присъствието му с хваление тази сутрин, защото това е начинът, по който влизаме в присъствието му с хваление, нали? Халелуя! Нека се радваме в присъствието му. Когато усещам, че ти си до мен, сърцето ми усмихва се. И щом си спомням твоите обещания, със силна вяра тичам към теб. И на радост вътре в мен крещи Исус, чудесен си, милостта ти промени сърцето и душата ми. И на радост вътре в мен крещи Исус, чудесен си, милостта ти промени сърцето и душата ми. Живея нов живот сега, безплоден. Остави аз греха и ще бъда твой до века. И в радост вътре в мен крещи Исус, чудесен си, милостта ти промени сърцето и душата ми. И на радост вътре в мен крещи Исус, чудесен си, милостта ти промени сърцето и душата ми. Да слушам твоят нежен глас, видам твоето слово всеки ден. Обичам те, Исус. Да виждам твоето лице, да слушам твоят нежен глас, да бъда с твоето слово всеки ден. Обичам те, Исус. Пляскай заедно с нас. И на радост вътре в мен крещи Исус, чудесен си, милостта ти промени сърцето и душата ми. На радост вътре в мен крещи Исус, чудесен си, милостта ти промени сърцето и душата ми. И на радост вътре в мен крещи Исус, чудесен си, милостта ти промени сърцето и душата ми. Слава, слава, алелуя.
си моя Бог, ти си моя цар, сме сини в брака. Мой приятел си, моя канара, на тебе уповавам. Ти си моя Бог, ти си моя цар, сме сини в брака. Мой приятел си, моя канара, на теб ще се покланя. Исус, ти плати цената. Исус, ти уби греха. Исус, ти даде свободата. И аз ти давам себе си. Ти си моя Бог, ти си моя цар, сме сини в брака. Мой приятел си, моя канара, на тебе уповавам. Ти си моя Бог, ти си моя цар, сме сини в брака. Мой приятел си, моя канара, на теб ще се покланя. На тебе уповавам, на теб. Нека издигнем ръце и му се поклоним. На тебе уповавам, на теб ще се покланям. На тебе уповавам, на теб ще се покланям. Ти си моя Бог, ти си моя цар, сме сини в брака. Мой приятел си, моя канара, на тебе уповавам. Ти си моя Бог, ти си моя цар, сме сини в брака. Мой приятел си, моя канара, на теб ще се покланя. О, Исус, на теб ще се покланя. Господи, на теб ще се покланя. На теб ще се покланя. На теб ще се покланя. Исус, о, поклонимо се, о, дълги писни. О, на тебе се покланяме, Исус. Господи. Халелуя. О, идваме в присъствието ти, Исусе, да се поклоним. Халелуя. О, Исус, Исус, идваме. О, пред престола ти, Исус. О, Господи, халелуя. Скрит в теб, отново искам да изподеля, обичам те. И това, че даде себе си, промени живота ми. Споделя, кажи му
обичам те, обичам те. И това, че даде себе си, промени живота ми. Искам те и близостта ти, готов съм всичко да дам. Само ти способен си света да промениш. Само ти, Исус, само ти, Исус, знаеш как, знаеш как. Само ти правиш път, където няма път. Само ти, Исус, знаеш как. Само ти способен си света да промениш. Само ти, Исус, знаеш как, знаеш как. Само ти правиш път, където няма път. Само ти, Исус, знаеш как. Искам те и близостта ти, готов съм всичко да дам. Искам те, Исус, и близостта ти, готов съм всичко да дам. Кажи му, искам теб и близостта ти, готов съм всичко да дам. Искам теб и близостта ти, готов съм всичко да дам. Само ти способен си света да промениш. Само ти, Исус, знаеш как, знаеш как. Само ти правиш път, където няма път. Само ти, Исус, знаеш как. Само ти способен си света да промениш. Само ти, Исус, знаеш как, знаеш как. Само ти правиш път, където няма път.
Исус Христос. Ти си Бог, превъзвишен и свят си Господи, издигнат си над всеки друг, над всичко друго на света. Нека му се поклоним. Покланям ти се, Исусе, покланям ти се, Исусе, покланям ти се, Исусе, от все сърце и все душа. Покланям ти се, Исусе, покланям ти се, Исусе, покланям ти се, Исусе, от все сърце и все душа. На теб, Исусе, алелуя.
даваме слава. Като идвахме на църква тази сутрин с Деби и тя казва, колко е хубаво да няма трафик в София. И след това каза, колко хубаво би било, ако е пълно с трафик за коли към църква да отидат в неделя сутрин. И изведнъж ми блесна пред очите и си казвам, вижте какво. Този град очаква да познае Господа, както никога до сега. И наистина идва ден, който в неделя сутрин ще се палят коли, ще се пълнат метра с хора, които отиват на богослужение в всичките квартали на София. Халелуя! И това е нашата молитва за тая година. Град, който да бъде посетен. И не само посетен, но град, който да откликне към посещението си от Господа. Кажем едно амин на това. Нека се помолим за България преди да седнем. Боже, ние се молиме за България. Молиме се за нашия град София сега. Нека се молим конкретно за София. Боже, ние се молиме София да бъде посетен. И София да разпознае часа на своето посещение. Когато Твоят дух започне да се излива по улиците на София по нов начин, не че Ти не присъстваш, но изяви силата си, изяви любовта си в този град. Направи го чрез църквата, направи го чрез ангели, направи го чрез Твоите начини безкрайни, Господи. И ние се молиме София да разпознае Твоето посещение и да прегърне Твоето присъствие. В името на Исус се молиме за това, Небесни Отче, и нека всички кажем Амин. Каме едно силно Амин. Още по-силно Амин! Добре, честита нова година, обърни се към някой, поздравила. Добре дошли на църква тази сутрин. Честита нова година. И на вас честита нова година. Дайте ми знак, даже и да има голям елемент вяра. Нали знаете какво е вяра? Вяра е увереност, че нещо е станало преди да сте го видяли. Нали? Дайте ми един знак, ако през този сезон, като бяхте с роднини, близки и приятели, вярвате, че някой от тях е повярвал или ще повярва в Бога. Ще ми дадете ли знак, дигне ръка? Думите, които сте казали, ще произведат. Амин? Добре. Честито тогава, в рода ви нови вярващи, спасени. Някой ми попита миналата неделя, пасторе, изглеждаш като Битълс, да не носиш перука сега. Като Битълсите, нали? И искам да ви кажа, не, и това ми е естествената коса, пускам я по-дълга и ме предупредиха, че много ти е грозна косата, докато не стане достатъчно дълга, че да мога да оформиш. Така че ми издържите още 2 месеца, докато да мога да оформиме малко. Сега мажеме с гел отстрани, такива работи. Вкарвам нова мода. Едни си бръснат в главите, аз си пускам коса. Не много дълго. Искам да ми покрия ушите и малко тук да дойде. Не много дълго, защото аз съм нисък, така че с така голема коса съвсем ще се смалиме малко. Като иконата, ето го. Като Боби. Добре, искам да ви кажа как започна новата година. Искам да ви го покажа това нещо. Как започна новата година за църква ново поколение. Дени, честито! Тея Грудева, честито Дени. Опа, ето ги и близнецата сега, Сара и Найденова. Дени, честито, знам кое е твоето. Твоето е първото. Чакай да видим Жорото къде е. Жоро, честити 2 бебета. Значи имаме 2 близнаци родени и още една мома на 3 януари. Нека ги благословиме тия деца още веднъж. Добро начало. Сега годината започва и с рождени дни. Пастор Стефан вчера навърши 29. Може да има и други хора с рождени дни, съжалявам, не знам всеки, но утре е рождения ден, много юбилеен рожден ден и затова специално за тебе искам да след малко да се изправиш и да те благословиме. Пастор Иво навършва 60 години утре. Пастор Иво, що не се изправиш малко? Изпри си да видя 60 годишен човек.
Аз ти казвам малко цвят на косата и никога не мога да ти дадем и 50 на тебе. Честит рожден ден. Утре, пастор, 60 години. 60 години. Колко години си в Господа вече? Близо 20. Най-благословените години от живота ти. Ще ти дам микрофона, но няма да свършиш ти, като започнеш твоя творчески подход към богослужението. Бога те усимира. Бог ти даде. И между другото на всички, които може да не знаем и сте родени в началото на година, мисля, че Криста има утре рожден ден, така че честито и на Криста, на всички останали, които имате рожден ден. Сиси, честит рожден ден. Силвето, честит рожден ден. Нека им ръкопляскаме на всички. Криста, Силвия, всички други. Добре. Сега, искам да ви кажа за една конкретна нужда, за която да се помолиме заедно. Ще си позволя да кажа малко повече на Мира. Извиняйте, Мира, аз на Ани казвам Мира, на Миро казвам Ани. Ани, ти си ми свикнал. Значи, Ани на Миро съпругата, на Алекс и на Мира майката и на малкия. Така че тя е довела един свой колега, за който ми разказва отдавна. И този човек преди години е имал голям проблем с краката. Изключително голям проблем. Мисля, че до момент даже да не може да ходи и се обърнал към Бога в мъката си и Бог го е посетил и Бог го е изцелил този човек. Никой не е ходил на църква преди това или поне не знам преди историята, но не е човек от средите, дето се казва, на вярата. И след това неговата съпруга от 2 години е с рак на гърдата, който се разнася по цялото тяло. С други думи, тази жена е на място, където настаняват хора, които се очаква това да са последните дни на живота им. И той е тук между нас, този човек. Между другото, те нямат официален църковен брак, за който ние мислихме да идем и да го направим в болницата. Аз това не съм авторизиран да кажа, но мисля, че е окей, ние сме говорили за това. Но сега в неговото сърце по-важното нещо е какво ще стане с неговата жена. Така че искам да се помолиме за тази жена. Бог е Бог на чудесата. И чудесата стават ден днешен. Той каза, повярвалите в Мое име, на болни ще полагат ръце и те ще изцеляват. Сега ние нямаме тази жена, защото тя не може да бъде предвижвана, но имаме дрехи, имаме нейни чорапи, които тя може да обуе. И Библията казва, ние не ходиме с чувстване и с виждане, ходиме с вярване. Амен. Но искам да добавя и това нещо. Спасението на една душа е по-ценно от целия свят. Когато един човек беше свален при Исус Христос, който беше сакат, първото нещо, което Исус каза, прощават ти се греховете. Понеже най-големият проблем на човечеството най-голямата нужда е умиването и възстановяването към Бога. Така че нека се молим за тази жена. Тя в момента чете псалмите. Аз ви предам едно към едно, което съм чул. Нека през тия псалми да почувства любовта на Бога и силата на Бога за спасение и за изцеление на нейното тяло. Така че аз ще ви помоля всичко да се изправим, защото обещах на този човек, пастор Оги ще дойде. И нека протегнем ръце в знак на съгласие всички и да се молим. Много включиш и да се молим заедно. Моли се. Халелуя. Боже, ние ти благодарим, че ти си Бог, който ни обича. Че ти си Господ, който ни изцелява. Че ти си Бог на чудеса, Бог на знамения и твоята мощна изцелителна сила протича, без да може нищо да я спре. Да. Така че ние като църква се съгласяваме в единство. Освобождаваме твоето помазание, което да струши хомота на тая смъртоносна болест. И изговаряме живот в тялото на тая жена. Живот. Ти си живота, Боже. Затова нека Твоя живот протече в нея и унищожи всяка една смъртоносна клетка на рак. Ние говориме рак изсъхни и изчезни от тялото. Ние говориме помазанието и изцелителната възкресенска сила на Господа, протичащи мощно в тая жена. И говориме изцелена, говориме възстановена, говориме благословена, говориме жива, здрава и силна
в името на Господ Исус Христос и се съгласяваме всички заедно в името на Исус. Амин. Нека се моля за още едно нещо за нея. Боже, молиме се за спасението на нейната безсмъртна душа. Нека Твоята кръв, Господи, умие. Нека в четенето на Твоето Слово тя открие този, който е Словото, който е истината, чрез който всичко става. Така че изговаряме спасение за тази жена в святото и мощно име на Господ Исус Христос. Амин. Амин. Слава на Бога. Нека благодарим на Бога за това нещо в вяра. Може да седнете. Халелуя! Слава на Бога и от мен честита нова година, честита на всички рожденици и на всички, които празнуваме. Ние вярваме, че тая година ще бъде изключително благословена година. Аз чух едно пророчество, че тая година е година на благодата и аз искам да живея в Божията благодат. Амин. Халелуя! Така че нека благодата на Господа да бъде върху всички нас. Боже, аз се моля сега и благославям тая трапеза. Благославям тая трапеза, благославяме хляба, благославяме виното и Ти благодариме, че в началото на тая година ние всички заедно можем да вземем причастие и да разпознаем себе си като едно тяло. Амин. Нека служителите раздадат Господната трапеза. За всичко Ти благодаря, за всичко, което си Ти, за всичко, което правиш и ще направиш за мен. Благодаря Ти, Исус, благодаря Ти, Исус. За всичко Ти благодаря, за всичко, което си Ти, за всичко, което правиш и ще направиш за мен. Благодаря Ти, Исус, благодаря Ти, Исус. За всичко Ти благодаря, за всичко, което си Ти, за всичко, което правиш и ще направиш за мен. Благодаря Ти, Исус, благодаря Ти, За всичко Ти благодаря, за всичко, което си Ти, за всичко, което правиш и ще направиш за мен. Благодаря Ти, Исус, благодаря Ти, Исус, благодаря Ти, Исус, благодаря Ти,
Халелуя! Боже, ние Ти даваме цялата слава и Ти благодарим днес, че имаме тая привилегия да участваме в тая трапеза. Словото на Бога казва в първо послание на Коринтяните 10 глава, 16 стих, чашата, която беше благословена и която ние благославяме, не е ли това да имаме общение в Христовата кръв? Хлябът, който пречупваме, не е ли да имаме общение в Христовото тяло? Тъй като ние, ако и да сме мнозина, сме един хляб, едно тяло, понеже всички в единия хляб участваме. Църква, нека се изправим и нека заедно участваме в това причастие. Нека тази година се разпознаваме повече и повече като едно тяло. Тяло, което е семейство, събрано чрез Святия Дух. Тяло с едно ясно видение, дадено от Бога. Тяло, ходещо в единство и в любов. Тяло, вършещо работата на Царството с благодат. Амин. Нека вземем хляба и да ядем заедно, участвайки в трапезата. Нека заедно вземем чашата на Новия Завет в Неговата кръв и пием. Халелуя! Боже, ние Ти благодарим за тая привилегия да бъдем Твоето тяло, да бъдем това местно тяло, ново поколение, да разпознаваме себе си като части един на друг, да ходим в Твоето единство, Твоята любов да изпълва сърцата ни и тя да преизобилства в църквата ни, Твоята сила да изпълва всеки един от нас, Твоето здраве да бъде дадено на всеки и всеки да ходи в изцеление. Сега се молиме, Боже, за здравето на всеки един човек, всеки един в църквата, който е пострадал от болест, който болест го е докоснала и се опитва да го атакува. Ние говориме, бъди изцелен в името на Исус Христос. Ние освобождаваме Божията изцелителна сила и говориме, изцелени в името на Исус Христос, укрепени в името на Исус Христос, усилени в името на Господ Исус Христос. Боже, представяме и тея нужди, които конкретно са ни дадени тук пред Тебе. Ние се молиме за Симеон, молим се за спасението на неговата душа и се молиме за изцеление от рак. Ние говориме този рак да изчезне в името на Исус Христос. Ние се молиме и за майката на Цвети и ние говориме изцелена в мощното име на Господ Исус Христос. Ние говориме църква силна, църква здрава, църква благословена, ходеща в благодата на Господа в името на Господ Исус Христос. Амин. Слава на Бога! Може да седнете, църква. Аз ще взема още малко време от днешното ни богослужение, понеже Бог силно ме докосва със своята благодат, аз съм на тема благодат. Затова искам да освободя и тая благодат към вас, църква. Халелуя! Второ послание към Коринтяните, 8 глава, казва така: При това, братя, известявам ви за Божията благодат, дадена на църквите в Македония, че макар и да търпят голямо утеснение, пак великата им радост и дълбоката им беднотия дадоха повод да преизобилства богатството на тяхната щедрост. Вижте, да даваш е благодат. През годините аз много съм си мислил за нещата, които съм успял да направя за Господа, или според Божията воля, казано по-точно. И разбрах едно, че всичко, което съм успял да направя, е поради Неговата благодат. Когато се спасих, беше поради Неговата благодат. Когато започнах да Му служа, е поради Неговата благодат. Когато мога
да дам дарение, пак е поради Неговата благодат. Вижте, църквите в Македония, в тях се видя благодатта на Бога за даване. И благодатта за даване е силно вътрешно желание да даваш, идващо директно от Бог в твоето сърце. Не ти трябва някой да ти казва давай, защото Бог вече го е сложил вътре в теб и това е благодат. Не ти трябва да си милионер, за да можеш да даваш. Няма лошо да си милионер, пак можеш да даваш с благодат. Може и да си беден и пак да даваш с благодат. Църквата в Македония, казва, в този момент беше бедна, но имаше благодат за даване. Всеки човек е на различно място в даден момент от живота си. Ти си на определеното място в своя живот сега. И независимо дали имаш повече или имаш по-малко, ние се нуждаем от Божията благодат, за да даваме това силно вътрешно желание, това откровение, че по-блаженно е да даваш, отколкото да получаваш. Това откровение, че истински богатия човек е не той, който е успял да събере много, а истински богатия човек е този, който е успял да даде много. Така че и тази година нека я започнем с благодата на Господа във всяко едно отношение. Благодата на Господа за даване. Не случайно ранната църква имаше това спонтанно даване, понеже те, познавайки Господа, цялата Божия благодат дойде до тях. И те спонтанно започнаха да дават дарения. Отиваха и носеха дарения при нозете на апостолите, без някой да им беше казал това, без някой човек да им беше казал това. Тук ние имаме и двете. Имаме и говорене от човек, имаме и благодата на Бога. Така че нека да даваме с радостно сърце. Така че църква, може да приготвите вашите дарения според благодата, дадена ви от Бога. Вземете всеки според количеството благодат, което има, и да се приготвим да започнем годината с даване. В следващата глава на посланието към коринтяните се казва: всеки да дава според както е решил в сърцето си. Вижте, благодатта на Бога идва в нашето сърце. И когато имаме благодат, ние можем да вземем божествено решение по отношение на нашето даване. Без участието на главата, без участието на други фактори. Така че, ако вече сте приготвили вашите дарения, църква, искам да чуя едно благодатно винаги готов. Добре, нека да даваме с радостни сърца. Любезно ви приканваме да изключите мобилните си телефони, за да не бъде смущавано богослужението ни. Благодарим ви! Любезно ви приканваме да изключите мобилните си телефони, за да не бъде смущавано богослужението ни. Благодарим ви!
Нека да вдигнем нашите дигитални библии. Айде да ви бъде според вярата. Като казаха да не включват телефоните, Ирена каза да, но никой не го прави. Трябва да прилагаме винаги вяра. Амин. Нека това е Божието Слово. Имаш, нямаш нещо в ръката. Божията истина. Аз съм, аз мога, аз имам каквото Словото казва. Аз съм задвижван от моята вяра в Божите думи. Амин. Извикай едно алелуя тази сутрин. Добре, благодаря. Боже, моля се тази сутрин да бъдем предизвикани да извършим велики дела през цялата година. Амин. Ето какво ще ви чета от книгата Даниил, ще ви чета в началото 11 глава 32 стих, чуйте. И това ми е пожеланието за тази година на всички вас. Народа, който познава своя Бог, ще се укрепи и ще извърши подвизи. Айде още между камеме заедно. Народът, който познава своя Бог, ще се укрепи и ще извърши подвизи. Миналата неделя, по-миналата там, когато беше на Великден, казах на Рождество, казах така, проблема на света не е политически, не е икономически, не е социален, проблема на света е духовен. И ние имаме духовните отговори за този свят. Амин. Така че тая година аз се моля вие да се запалите с едно нещо. Понеже познавате Господа вашия Бог, да извършите подвизи за Него в страната, в която живеем. Ще кажа ли амин? Подвизи за Бога. Сега, ето какво казва притча. Така че тая сутрин искам да ви говоря за това тая година да бъде година на извършване на велики дела за Господа. Ако не ти харесва велики, кажи си големи дела. Ако не ти харесва големи, кажи хубави дела за Бога. Ако не ти харесва хубави, кажи добри дела за Бога. Така че какви дела ще извършим тази година? Амин. Какво ще кажете за подвизи? Амин. Слава на Бога! Един спортист, представи си да се цели дано не изпаднем тази година от тази група. Не е добра посока, нали? Нека се целиме велики неща. Ето какво казва Даниил. Народа, който познава своя Бог, ще се укрепи и ще извърши подвизи. Сега искам да ви говоря тая сутрин за подвизи за Бога и ще бъда много практичен. Аз ще ви кажа неща, без които не може да извършим велики дела за Бога. Готови ли сте? Моля към едно амин. Вижте, искам да ви говоря за връзката между две неща, които са задължителни, за да се извърши нещо на Бога. Едното е визионерство. Едното е визионерството. Вече не използвам думата видение. Понеже думата видение много хора не я разбират, освен хора в много тесен кръг, който се е слушали. Но визионерство е модерната дума. Визионерство означава виждане за бъдещето. Но не защото се е превидяло във видение. Не защото си приял и си легнал и си почнал да виждаш неща. А визионерство е да погледнеш напред във времето, в твоя живот, в твоя брак, в брак и живот горе-долу едно, но в твоя брак, в твоето семейство, в твоята работа, в твоето хоби, в твоята град, в твоята държава и да я видиш по различен начин. Визионерство е нещо, което ти си представяш за света около тебе. Ти го виждаш, но не с очите си, а с духът си, с сърцето си. Две думи използване също. Ти го виждаш. И когато го видиш, следващото нещо, което идва, е решаваш, правиш някакви действия, плануваш как да стигнеш до това, което виждаш. Така че тази сутрин искам да ви говоря за връзката между визионерството и плануването, което следва. Не е възможно да извършиш подвизи за Бога, без да имаш велики цели пред тебе. Един човек беше казал, по-добре да се целиш в луната и да не улучиш, ще попаднеш между звездите някъде. Пак ще попаднеш между звездите. Даже и да не улучиш. По-добре се цели в големи работи, отколкото в малки неща. Амин? Знаем, че всяко голямо нещо води началото си от по-малки неща, но там идва
плануването, за което ще говорим. Така че, за да извършиме велики дела за Бога, аз ви призовавам, виж какво, не гледай на живота си и да казваш така, кой съм аз? Защото твоя Господ се роди в ясли. Понеже нямаше къде да се роди, го родиха в обор, който мирише, където се раждат животни. Неговата майка беше обикновена жена, която повярва, че това нещо може да й се случва и се случва от Бога. Баща й беше дърводелец. Извинявайте, баща му, иска да кажа, беше дърводелец. Не някакъв, кой знае какво велико потекло. Земно потекло, говорим. С това всичко ни показва Бог. И ни казват тези думи в Коринтяните. Бог избра глупавите неща на света, за да посрами мъдрите. Каза, погледнете се между вас, дали има мнозина знайни, цитирам ви Коринтяните 1 глава, дали има мнозина привилегировани според този век. Не, Бог избра немощните неща на света, за да посрами силните. И накрая казва, даже тези, които ги няма, за да съсипе тези, които ги има. И сега за тези, които могат да се чувстват добре и да кажат, не, аз съм големец в този свят, едно нещо ще ти кажа. Ние се радваме, че си такъв. Но. И че си между нас. Но. Но Библията казва, той, който мисли, че има нещо, който мисли, че знае нещо, трябва да го остави, за да може наистина да познае. Също и той, който силният да не уповава в силата си. Мъдрият да не уповава в мъдростта си. Разумният да не уповава в разума, но който иска да се хвали с нещо. По-беше казва да не се хвали с това, не се хвали с разума, с силата си, с мъдростта си, но който се хвали с нещо, нека се хвали с това, че познава Господа. Нека се хвали с това, че познава Господа. И вижте какво се казва за хората, които познават Господа. Народът, който познава своя Бог, ще се укрепи. Ще се укрепи не в силата на плътта, не в силата на собственото си знание, но ще се укрепи в силата и могъществото на своя Господ. И казва, и ще извърши подвизи. Така че мъжът и жената, които Бог чрез които Бог работи, не са някакви свръхнадарени същества. Не са някакви свръхмъдри личности. Искам да кажа, свръхпознание да имат. Но са хора, които познават своя Бог. Които се укрепяват не в силата на плътта, а в силата на Неговия дух. И за такива хора Бог казва, те ще извършват подвизи. Така че чуйме тая сутрин. След малко, като ти дам знак, обърни се към някой и му кажи, ти ще извършваш подвизи за Бога. Айде сега го направи. Ти ще извършиш подвизи за Бога. Нека го извикаме сега. Аз ще извърша подвизи за Бога. Благодаря ви, между другото. Благодаря ви, че го казахте. Сега, от тук насетне, моята проповед ще бъде как да сглобиме пъзела, за да може да извършиме това, което изповядахме преди малко. Връзката между визионерство и плануване. Визионерство е какво виждаш не с отворени очи, а какво виждаш с захлупени очи. Което на хубав български означава затворени очи. Визионерството е какво виждаш с затворени очи. За себе си, за хората около тебе, за държавата, за света, в който живееш. Какво виждаш? Как го виждаш този свят? Визионерството е, още веднъж ще кажа, какво виждаш с затворени очи. Ето какво казва Библията. Където няма пророческо видение, людите се разпускат. Коремчета. Умът им малко така объркан. Нека да го обърнем тези думи и да го кажем така. Там, където има визионерско виждане, две неща, където има визионерство, хората се стягат, хората са мотивирани, хората намират своето място в това, което има да стане в бъдещето. Те са участници в него. Така че, където има поглед в бъдещето, казва, където има пророческо видение, обръщам го в позитивната страна. И го казваме същото нещо, но просто го обръщаме.
Това връщаме шишето, но обратно той също шише. Разбирате ли? Там, където има пророческо видение, хората се стягат, вместо да се разюзват, стягат се. Хората се мотивират и хората намират своето място в изграждането на това бъдеще. Ако нямаш виждане, как може да участваш в това, което има да дойде? Така че визионерство, връзката между визионерство и плануване. Къде идва мястото на плануването? Плануването е толкова в Библията. Вижте какво се казва. Те работят, искам да кажа, че те работят заедно. Визионерство, това, което виждаш с затворени очи, това, което те стяга, мотивира и те прави участник в бъдещето. Това е визионерството, това е пророческото видение. То работи заедно с плануване и визионерство работят заедно. Не е възможно. Ще използвам един филм. Филма се казва "Поле на мечтите". С Кевин Костнър, като беше млад. Във филма той беше, мисля, че в Айова живееше, защото къде другаде в Америка се произвежда царевица? Небраска. Мисля, че той живееше в Айова. Където и да живееше, царевица произвеждаше човека. И беше млад. И един ден, докато беше там, където беше на полето, видя няколко през нощта бейсболни звезди, бивши, да дойдат и да играят бейсбол. Нали знаете? Бейсбол. От тук ли го? Това е голф, май. Не, че. Така че, чуйте ме, както и да е сега. Ни голф съм играл, ни с бухалката съм блъскал бейсбол. Сега, чуйте. Яви му се, видя ги през нощта и чу тия думи. Ако го построиш, ще дойдем. Ако го построиш, ние ще дойдем. Така че, не е достатъчно да си го представиш. Не е достатъчно да го видиш. Трябва да го строиш това, което виждаш. И като тръгнеш да строиш, като решиш да строиш, ще трябва да плануваш. Понеже иначе до никъде няма да стигнеш. Така че, не беше достатъчно. Ако го построиш, ще дойдем. Не е достатъчно да мечтаеш. Трябва да строиш. Не е достатъчно да мечтаеш. Трябва да строиш. И като го построи един ден, той започна. Знаете ли? Почна да си брои парите. Има, няма. Има, няма. Нали, започна да планува, започна да говори и ние няма да разказваме филма. Но когато деня дойде, стадиона светна, беше построен. През нощта, когато светна стадиона, изведнъж от останалата много малко царевица, защото повечето беше изкоренена, за да може да се построи стадиона. Тогава от царевицата почнаха да идват, да си миришат ръкавиците, така, да отчестват тръпката. И почнаха звездите да играят. И тогава филма завърши, много хора не му вярваха на визионера, на Кевин Костнър, докато беше млад. Не му вярваха, но филма завърши с една камерата отдалече хвана пътя към неговото ранчо. И пътя беше усеян докъдето ти стига погледа с светлините на автомобилни фарове. Защото през нощта се събраха да играят. Така че тълпите идваха върху това, което визионера видя, за да могат сега да гледат звездите. Вижте какво. Бъдещето е такова, каквото ние можем да си го представим. А ние няма много нужда да така си го изкарваме от пръстите това, защото Бог има план за живота ти, план за държавата ти, план за света, в който живееш. Библията казва, как да се молим, учителю? И учителя каза, така се молите, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както е на небето, така да е тук на земята. Амин. Видение за Божията воля, визионерство, какъв свят Бог е приготвил, сътворил, определил, предназначил за държавата, в която живеем. И ние сме носители. Излиза от нас
но има връзка между визионерството и плануването. Нека да кажа малко за плануването, въпреки че аз го казах. Нека видим първо разликата между двете. Разликата между видение и план. Визионерство и плануване. Това го написах така, но визионерство и плануване. Сега, видението е неизмеримо. То отговаря на въпроса къде отиваш. Видението някой път не мога да го измериш. Много пъти не мога да го измериш в самото начало. Защото то е посока, то е усещане, то е чувство, то е интуиция, то е представа, то е мечта. Някъде на където води. Ще дам един пример. Искам да позная Бога отблизко. Искам държавата ни да бъде повлияна с Евангелието. Не е лесно измеримо, нали? Но отговаря на въпроса, видението отговаря на въпроса на къде съм тръгнал. Вижте, без видение людите се разюзват, защото нямат посока, която да дръпне усилията им на някъде. Разбирате ли? Сега нека да видим плана. Плануването какво е? Плана е измерим. И то отговаря на въпроса как ще стигнеш до там. Видението ми показва къде отивам. Не мога да го измеря още. Аз съм по пътя. Но планът ми говори как ще стигна до там. Планът е измерим. И това ти трябва, за да мога да измериш на къде отиваш. И то отговаря на въпроса как ще стигна до там. Аз ви казах, че двете работят заедно. Не е достатъчно да мечтаеш. Трябва да построиш. А за да построиш, трябва да знаеш как ще стигнеш до там. Знаем на къде отиваме, сега нека си отговорим на въпроса как ще стигнем до там. Ето какво казва Библията. Казва следното нещо. Защото кой от вас, който съгради кула, не сяда първо да пресметне разноските, дали ще има с какво да я довърши. Да не би като почне, положи основа, не може да довърши. Всички, които гледат, ще почнат да му се пресмиват и да казват, този човек почна да гради, но не може да довърши. Така че, още веднъж, да плануваш означава да отговориш на някои въпроси. Как ще стигна до там? Тук се включва всичко, което е в тебе, в следване на твоята мечта. Като той човек, който строи кула. И Библията го казва това. Даже мисля, че Библията го казва това нещо. Казва, не сяда ли първо да пресметне как ще стигне до построяването на своята кула, за да не би като почне да строи, да не може да доизкара. Тая сутрин аз вярвам, че ще ви помогна по много практичен начин. Как да направиме виждането и плануването, визионерството и плануването да заработят заедно. Защото тая година, обърни се към някой и пак му кажи, ще извършваш подвизи за Бога. Кажи му. Искам да мина много бързо към нещо, което аз ви казвам. Ние не мога да прескочим по пътя на това да постигаме резултати. Плодове да раждаме за Бога. Как да плануваме? Как да плануваме? Готови ли сте? Искам да ви кажа, това е най-доброто, което аз съм научил, развил лично, което практикувам през годините на следване на моите мечти. Аз съм визионер. Така че ще ви го споделя тази сутрин. Това е просто. И аз опитах, като го пиша, да го направя още по-просто. Всеки път, когато го правя още по-просто. Вярвам, че просто искам да кажем, простите неща някой път са Да, всичките тия думи, които казах. Сега, 5 неща ще ви кажа за плануването. Започваме. Как да планувам? Номер 1. Първото. Напиши видението сбито и ясно, да ти е винаги пред очите. Да ти е винаги пред очите. Ето какво се казва в Авакум, 2 глава. Господ ми говори, напиши видението и го изложи ясно на дъщици, за да може да се чете бързо, защото видението се отнася за едно определено бъдеще време. Помните ли? Бъдеще време, виждаш нещо напред, което не се е случило още. Това е визионера. Какво виждаш с затворени очи, нали? В бъдещето не може да видиш с отворени очи. Съгласен ли си? Защото очите ти ще правят така или така, не знам. Това
Това нямаше нищо не значи, но всички го разбрахте, нали? Защото видението се отнася за едно определено бъдеще време, но бърза да към изпълнението си и няма да излъже. Ако и да се бави, чакай го, защото непременно ще дойде, няма да закъснее. Той език ме побърква на мене, има го и в Новия Завет. Бърза да се изпълни, ако и да се бави, чакай го, ще дойде, няма да закъснее. Кажи, това е откачана работа, според мен. Бърза, но чакай. Ще стане, бързо да стане, но се бави. И няма да закъснее. И ще вземе да дойде. Знаете ли какво ми говори това? В Новия Завет го има по същия начин. Емо се засмива, защото се сеща. В Новия Завет казва за вдовицата там, като разговаря за усърдната молитва, казва, ако и Бог да се прави, да се бави спрямо вас, пак съвсем бързо го казва. Може да го прочетете и ще го направи. Така че пак го играе този език. Няма да се забави. Каза, ако да се бави пак, чакайте го, няма да се забави, ще дойде. Викам, какво става? Знаете ли какво става? Ето го моето тълкование. Некой да е мислил този език, колко е странен, шизофреничен на моменти. Знаете ли какво означава? Означава това. Виж какво. Всеко нещо има определено време да стане. Питата като бухне, помагайте вие готвачите, като втаса, после като стане готова. Плода като си дойде, времето му ражда. 9 месеца, в 99 от случаите, като дойдат, детето, бум, се появява. Искам ви кажа една гнусна истина. Не. Това за какво казах на Джоза и Ирена, като се гнусеше да яде. Забравихте ли го? Защото някой ще почне да имитира как възпитавам децата си. Не мога да не го кажа, това е в моя стил. На Джозая му даваме нещо, давам му да яде нещо, той, тате, стига бе, ти го близна или такова, не искам, не ми слагай това тук. Викам, ти знаеш как си роден, бе? Ти си роден в мехури и кръв. Излязъл си сред мехури и кръв. И града, малкия, не ми се преди гнослив. Ти си плувал в мехури и кръв на излизане. Разбирате ли какво говоря? Некой може да раздразна още да ви пресъздам ли картината още малко? Как си излязъл в този свят, да? Спукал си, И вода е имало, и какво? И как? YouTube ли? Да, добре, благодаря, Бени. Това беше много тактично, пасторе. Ние си го гледаме сами. Сега, ако и да се бави, чакай го, всеко нещо е на своето си време. Сега чуйте. Защото някои неща се бавят, те не се бавят. Ето го отговора. Чакай го, бави се цялото нещо, Бог иска да каже, виж какво. Има определено време за всеко нещо. Ако ти го държиш пред очите си, то няма да се забави. Ако и се струва, че бавно идва, то си чака своето съзряване и озряване. И за всяко нещо е така. Но ти трябва да го държиш пред тебе, защото го изпуснеш от погледа. Ако изпуснеш да се движиш в посоката, на която отиваш, тогава ще го пропуснеш. Не защото не е дошло, защото ти не си на пътя му. И защото си спрял да го виждаш през твоите очи. Така, разбирате ли? Така че, първото с плануването. Плануване не става, трябва да ти седи постоянно пред очите. Планът трябва да ти е пред очите. Каза, напиши го ясно на дъщици. Изложи го видението ясно на лист. Нали? Сложи го ясно. За да ти е, важното нещо е да ти е винаги пред очите. Добре, номер 2. Номер 2. Открий къде си в момента, което аз наричам отправна точка. Дайте да ви кажа нещо. Трябва да знаеш къде си. Аз веднъж бях в Хюстън и ми казаха адрес I-10, магистрала 10, номер 47. Там е Пламен, няма проблеми. Ама аз не знам дали съм на изток или на запад, защото и на запад има 47, и на изток има 47. Така че аз сега, те знаеха къде съм, хората, които ми казаха, но ми пропуснаха да ми кажат аз къде съм. Така че очакваха, че аз знам дали съм в източната, или западната страна на Хюстън. И аз не знае. Така че сложих на 1, 2, 3, 4, 5 и тръгнах.
И със всяка една минута се отдалечавах от моята дестинация. И гледам номерата. 3, 5, 8, и аз си казвам, наближавам. 10, наближавам. 15, наближавам. 40 и изведнъж града се загуби. 43. Викам, какво става? Бе? Нещо трябваше да се... Неща трябваше да видя къде са. И спрях, и звъна и казвам, виж какво, ще ми помогнете ли? Търса магистрала 10, номер 47. И човек ми каза, къде се намираш? И аз казвам на 43. Запад или изток? И изведнъж, бях потресен като грамотевица, разбрах къде може би се намирам. Преди бях на 20 км от 47. Сега съм на 45 км от 47. Защото не знаех къде се намирам. Така че отидох до първата бензиностанция. И казвам, excuse me, sir. Yes! 95 ли искаш или 93? Бензин, нали? Казвам, не, запад или изток? Запад, моето момче. Благодаря. Ти се връща, хитрец. Както и да е. То като си ядосан на всички около тебе. Така че, къде си в момента? Няма да ви чета стиха, въпреки че нека излезе. Да. Без да ослабне във вяра, Авраам вземаше предвид, че тялото му е вече замъртвяло, като бе на около 100 години, вземаше предвид и мъртвостта на старената утроба. Но, обаче, относно Божието обещание не се усъмни чрез неверие, но се крепи във вяра и даде Богу слава. Сега, с някои думи за това, за да движиме натам. Четеме го това нещо. Авраам му беше обещан син. И беше ясно пред очите му. Наследство и син. Но Библията казва, че Авраам взе в предвид къде се намира. Ей, Булке, искам да ти кажа нещо. Не мога да имаш деца. Я ме погледни мене. Не ми слагай натиски върху мене, защото аз съм на 100 години. Трудно мога да направим това нещо с съвокупляването и раждането. Авраам знаеше къде е. Което означава, че когато знаеш къде си, знаеш към какво да се стремиш, знаеш как да плануваш. На него му трябваше чудо. Чудо не знам как се планува, но го използвам. В смисъл, няма да говоря как се планува. Ние с Деби, когато искахме да имаме дете и виждахме напред, знаехме, че имаме два варианта. Или чудо да стане и тя да забременее, или да осиновиме. Двамата от нас искахме да осиновиме. И двамата искахме да осиновиме. Затова тръгнахме по пътя на осиновяването. И започнахме, преди да направим каквито и 10 стъпки, знаехме къде се намираме. Вижте какво нещо. Ако ние не искаме да осиновиме, ако искаме така да седим и нещо да стане, нещо да стане, може нищо да не стане. Те направиш някакви стъпки към твоето видение, но как да го направиш, ако не знаеш къде си? Много е важно да видиш къде си. Чуйте ме. Много неща мога да кажа тук, не искам да мина там, затова ще кажа само едно нещо. Някои пъти ти идваш с мечта, ти си визионер. Ето е мечтата, това е което виждам. Като си затворя очите, това е което виждам. Само, че не си даваш сметка къде си. И някой път съвета отстрани, виж какво? Почни работа. Отслабни, примерно. Научи повече за Библията. Изкарай курс по английски. Научи малко за взаимоотношения. Слугувай на пастор Иво. Известно време. Иди му помогни в дома. Иди в кантората на Валерия. Работи без пари 3 месеца. Той може да реши да ти плати. Може да ти плати колкото реши да ти плати. Но ти не иди с такова отношение. Иди, не, чакай сега. Аз имам. Виж, ти си на това място. Трябва да разпознаеш къде си. Много ясно и да видиш къде си, защото като си видиш къде си, ще мога да плануваш правилно. Иначе хора почват да следват мечтите си, без да си дават представа къде са. Само и само да видят колко са разочаровани след това. Не, това не беше от Бога. От кой беше? Това не е, сега е това, това. Виж какво? Трябва да знаеш къде си. За да можеш да плануваш правилно в посоката, на която искаш да отидеш. Добре, 3. Много може да се каже за това, нямаме време за това. Следващото нещо. Къде стигнах? Отправна точка. Добре,
предишното нещо откри къде си отправна точка. Трябва да имаш отправна точка. Съгласен ли сте с мен? Трябва да тръгнеш от някъде и трябва да знаеш къде тръгваш. Не се надценява и не се подценява. Амин? Не се надценява и не се подценява. Знай къде си в момента. Има и отправна точка, откъде да тръгнеш. Защото иначе ще вървиш и въобще няма да вървиш, не мога да плануваш правилно в такъв случай. Добре. Следващото нещо. Определи краткосрочни цели, етапи за предвижване. Библията казва, така бяха завършили небето и земята, цялото им воинство и на седмия ден, след като Бог завърши делата си, той си почина. Вижте, сътворението на света стана с растение, риби, животни, стана в 7 дни. Ден 1, ден 2, ден 3, ден 4, ден 5, ден 6 и в 7 ден Бог си почина. Виж, когато подвизи, ако погледнем в историята на всички хора, включително Исус Христос, нещата не стават за един ден. Но Библията така, верният в малкото ще бъде поставен над многото, верният в чуждото ще му бъде дадено него. Така че плануването, това, което ти помага с плануването, е, че ти дава възможност да имаш етапи на предвижване. Да можеш да знаеш кое е следващото нещо, да можеш да го разделиш така, че да не изглежда толкова, как да ви кажа, непостижимо едва ли не. Защото след всеки следващ етап ти се чувстваш, че нещо си направил, че нещо си постигнал. Чувстваш, че вървиш, че можеш да стъпиш на нещо. Тия етапи ти дават усещане за предвижване напред. Дават ти го усещане. Това прави плануване. Когато плануваш, имаш това усещане в твоя живот. Аз наистина отивам някъде. Усещане, че се предвижваш напред. Некой ще каже ли ми на това? Затова плануваме. И накрая, предпоследното нещо. Постави срокове за всеки етап. Ориентири на предвижване. Постави срокове за всеки етап. Аз ще ви дам пример с нещо съвсем, една моя мечта. Виж, плануване върви с срокове. Върви с срокове. Не става без срокове. Иначе е много разграден двор. Не знаеш кога какво ще стане. Трябва да имаш срокове. Какво правят сроковете? Те са ориентири на предвижване. В час си ориентирате в предвижването напред. Аз ще ви дам един пример. Аз исках да пътувам в Южна Америка. Сега някои хора отстрани погледнато, аз пътувах в Южна Америка с моя известен мотор. В продължение на 2 месеца минах от Картахена, Колумбия до Аржентина. Сега, това си е мой личен подвиг. Вижте какво, много хора го гледат така, пасторе, ти го направи, да можех и аз щех да го направя. Виж какво, за да го направиш, първо аз това го виждам от малък. Деби живее с мене вече колко години, Хани, да живееме? Имам чувство, че 32 вече стана. Дълго време живеем заедно с теб. Се оженихме 95-та, значи 17 години сме семейни. Някога да съм спирал да говоря за това нещо, за пътуването, акрос, през цялото време, нали? I always talk. Беше пред мен. Но дойде момента, нали знаете, има време за всеко нещо по слънцето. Срок. Ако и да се бави, чакай го. Вижте какво става. Аз минах през цялото нещо. Написах го. Видях къде съм. Знаете ли къде бях? Нямах мотор. Имах мотор, но беше много скъпо да го закарам до Америка. Имах някакви... Видях къде съм. Видях много добре къде съм. Намирам. И следващото нещо, след като си казах, така ще го разделиме цялото нещо, ще почнем с година и половина по-рано да го плануваме това нещо. След това дойде време, където те ще сложат срокове. Ако не се бяха сложили срокове, ориентири за предвижване, нямаше да стане. Те ще да отслабна. И те ще има срок да отслабна. Защото с големото шкембе трудно се пътува 2 месеца по 400 км и по 10 часа на ден през черните пътища на Латинска Америка. Защото това е което аз правя. Второто нещо, което трябваше да направя, трябваше да оборудваме мотор. Ако мотора не е оборудван, ще те остави на първото място, където стигнеш по-затънтено. След това трябваше визите да оправим и след това трябваше да мислиме за пари и всичко трябваше накрая да се събере в един момент на едно, цялото това нещо. Затова сроковете бяха много важни. И ти знаеш колко педантичен бях за тия срокове, Деви. Казали, трябва да става, за да може да стане цялото нещо. И добре, последното нещо, свързано с плануване, избери към кой си отговорен с твоя план, което означава подсигури се. Подсигури се. Подсигури се. Чуйте ме, не
Не знам как да натърта повече тая последна точка. Преди години с Деби си казахме, виж, ние имаме нужда в нашия брак. Трябва да правим неща, за да се развива нашия брак. Да бъде по-добър. Да бъде това, което Бог винаги има в предвид. И почнахме да го правим. Да, ама 3 напред, 1 назад. Знаете ли това танго? Или там е 2 напред, 1 назад. Некой ти ли си танцирал? С твоята булка, добре. 2 напред, 1 назад, нали? И ще дойде да го изтанцуваме. Добре, и един ден си казахме, виж какво, ние трябва да подсигуриме, да се подсигуриме по някакъв начин. Как да се подсигуриме? Дойде един говорител тук, го познаваш много добре, пастор Бил Матюс. И ние му споделихме с него. И пастор Бил Матюс каза, виж какво, ти хубаво споделяш, че да ти кажа нещо Пламен. Готов ли си? Искаш ли да се подсигуриш, че нещо се случва? Аз казах да. И той каза, слушай тогава. Готови ли сте да бъдете отговорни към нас с жена ми? За прогреса на промяната във вашия брак. И си казах, какво означава това? Той каза, знаеш какво означава? Означава, че може да се обадя по всяко време и да не говоря с тебе, а да говоря с жена ти. И да я питам, я ми кажи сега как се отнася към тебе, Пламен. И след това мога да питам и тебе, я кажи какво правихте през този месец, какви стъпки направите, И викам, и аз казах, знаеш какво, съгласен съм. Така че в този момент аз си казах, аз ще бъда отговорен към някой с една единствена цел, за да се подсигуря, че аз няма да спра, да бъда предизвикан, да вървя и да следвам моя план. Защото плана маркира етапи и някои пъти по времето на това ходене човек се разконцентрува, уморява и така нататък. Но аз казах, аз ще се подсигуря. Затова виж какво, много е важно с твоя план да си отговорен към някого. И виж, затова са нужни тия взаимоотношения. Взаимоотношения с пастори, взаимоотношения с духовни водачи, взаимоотношения с истински приятели. Толкова са важни тия взаимоотношения. Защото тогава може да разкриеш сърцето си, понеже пастор Бил и Мери знаеха всичко. Каза, знаеш какво ми каза пастора? Каза, Пламен, ще ми позволиш ли да ви питам за сексуалния ви живот? Аз погледнах Деби и това е канало интимно част от твоя живот. Но не искахме да променяме всичко. Цялостно. И той и казах, добре, като ще сме отговорни, окей, питай. Питай, имай свободата. Сега, това ви го казвам, зависи от тебе доколко ще оставиш, доколко ще бъдеш отговорен към някой друг с плана си. Но аз бих казал, бъди напълно отговорен. Има и взаимоотношения, с които може да дискутирате всичко. Хора, които може да бъдеш отговорен към тях. Създадена област на твоя живот изцяло. Добре. Учениците се върнаха при Исус Христос и му докладваха какво е станало. Ако погледнете Исус Христос, нямаше рамбовци. Рамбов е Силвестър Сталон, като беше по-млад. Между другото, последния Рамбо, ако не сте го гледали, много ми хареса на мене. Аз защото първите не си ги спомням. Само аз винаги съм го използвал. Рамбо винаги казвам и сам Война и Войн, това само в Холивуд става. Това съм казвал винаги. Но в филмите съм ги гледал. Но последния Рамбо не е лош Рамбо. Има спасителна мисия, едни мисионери отиват в Виетнам и той ги спасява. Рамбо. Вече стар, но ги спасява. Поддържа човека. Има видение. Добре. Нека завършим с това и ще се помолим тази сутрин заедно. Между много рано ще ви свърша днеска. Следващи 2 неща и с тях завършим. Ето, използвай вярата си. Тя дава съществувание на това, към което се стремиш. Нека го кажем заедно. Вярата, дава съществувание на това, към което се стремя. Нека да ви кажа нещо за вярата. Подвизи ние няма да извършим с упование на плътта. Нека ще каже ли амин на това. Да ви кажа нещо за вярата. Вярата
означава следното нещо. Че ние не живееме с сетивата си и не сме зависими от други неща. Вярата е да не живееш на основание на 5 си сетива. Не какво очите ти виждат, а какво сърцето ти вижда. Не какво чувстваш, а какво вярваш, че ти е казано. Аз не се чувствам радостен. Нямаш вяра, мой човек. Може ли да го кажа това без никой да бъде засегнат, а? Защото Библията се казва, се радваме в Господа е нашата сила. И след това, вижте, Библията не казва така, да се радвате в Господа е вашата сила, но вие нямате. А? Има ли такова нещо? Не, нали? Вие сте приели любов и Божието царство в сърцата ви. Мало стало на вас ви се повери царство. Царство е правда, мир и радост в какво? В какво? Нека да се каже, че е радост чувствата ти. Ти се чувстваш? Слушайте ме сега. Тук много хора могат да ни кажат, вие сте крайно течение на вяра. Слушайте сега. А некои се гордееме, че сме такива. Халелуя, амин. Слушайте сега. Вярата, Библията казва, ние не ходиме с виждане, а ходиме с вярване. Айде кажи го по-ясно от това, че вярата не е ходене основано на 5 сетива, а е основано на Божието Слово. Амин? Така че вярата не се опира на други неща, тя се осланя на Него. Амин? Добре, да кажа още нещо за вяра. Убеждение за неща, които не се виждат. Ето къде, като говорим за визионерстване и плануване, вижте колко визионерството и плануването е вяра, е живот на вяра. Слушайте ли ме внимателно? Вижте какво е вярата. Ето какво е вярата. Вярата на първо място се казва, че е убеждение за неща, които не се виждат. Какво е това? Визионерство ли е? Съгласни ли сте с мене? Убеждение за неща, които не се виждат. Какво е? Визионерство е. Абсолютно е визионерство. За да видите как визионерство и плануване може да се спелува в вяра. И на второ място, знаете ли какво е вярата? Вярата без дела, какво е? Е мъртва. Което ще рече, че плануването са делата, които ти правиш по посока на достигане на това, за което имаш убеждение, че ще стане. Некой ще каже ли в минале това? Добре, така че използвай вярата си. Тя дава съществувание на това, което се стремиш. Вярата дава съществувание на това, което се стремиш. Вярата са 2 неща. Твърдо убеждение за нещата, които вярваш. Затвори си очите и мечтай, братко. Мечтай. Визуализирай това, което е твое. Аз сега пиша книга и съм стигнал до тая глава, така че е реално в мен. Библията казва така. Ако кажеш на тази плана, премахни се и повярваш от сърцето, че това, което се казва, се сбъдне, ще ти бъде. Кога ще ти бъде? Като повярваш, че се сбъдне. За да повярваш, че се сбъдне, трябва, мой човек, да си го видял реално вътре в тебе. Трябва да си спал с него, да се събудил, да си се хранил. И както казва Йонги Чо, с затворени очи аз виждам по-голяма църква, отколкото с отворени очи. Като ги затворя, виждам, че са 5000, като ги отворя 500. Така че по-добре да си ги затворя, защото вярата дава съществувание, същественост на неща, които не съществуват. Съществуване на това, към което се стрема. Амин? И след това идват стъпките на вяра, където е задължително да плануваме. Аз ви казах, напиши го ясно, къде съм в момента. Дай да направим етапи на движение, дай да сложиме срокове и дай да се подсигуря и да съм отговорен към някой. Може да е към твоята съпруга. Добре, последното нещо. Проверявай твоя план. Имаш ли прогрес и твоето видение на къде отиваш? Проверявай го. Затова е важно да е написано пред очите ти, за да мога да го проверяваш. Ще ви дам един пример, с който ще завърша. И след това помоля. Представи си, че искаш да прекосиш океана с яхта за 30 дни. От време на време е много мъдро да погледнеш компаса
и да видиш на къде отивам. Да вземеш видението, да го сложиш пред очите си и да видиш, чакай сега, дали го следвам това нещо. Нали? Провери видението на къде отивам, защото видението отговаря на къде отиваш. И след това плана ти казва, имаш ли прогрес. Защото за 30 дни да прекосиш океана, трябва да държиш лодката в правилната посока. И трябва да поддържаш определена скорост. И да отхвърляш предни етапи. Трябва да проверяваш дали имаш храна достатъчно. Ако не провлачваш много пътуването. Така че проверявай твоя план. Имаш ли прогрес? И колко добър прогрес имаш? И твоето видение на къде отиваш. Тая година аз ви овластявам като пастор от името на Бога с думите: тези, които познават своя Господ, ще извършат подвизи за Него. Укрепете се в силата на Неговия дух. И нека извършим велики дела. Ако не 2013, да е всичко, което е седяло пред очите ни. Нека да е трамплин към следващите няколко години, в които подвизи да бъдат извършени от мъжете и жените на Бога в тази държава. Нека улиците са пълни с коли на път за църква в неделя. Нека в края на годината, когато се казва жена на годината, нека бъде жена на вярата. Амин. Когато се каже бизнесмен на годината, нека бъде човек с вяра в него. Когато се мине през годината и се каже, вижте какво, дай да отличим някои хора, които са направили нещо за държавата. Нека бъдат хора на вяра. Амин. Но преди всичко и над всичко, нека Бог благослови България със спасение на душите им. И с окъпване от греховете и очистване. Нека ще каже ли амин на това? И нека дадем много нови бебета през тази година. Тръгнахме с 3 на трети, нали? Те затова не може да се роди едното по-рано. Трети, че тройка трябва да бъде. Слава на Бога. Добре, позволете ми да ви представя. Виждате ли го това всички? Ето как звучи един план. Искам да познавам Бога по-добре. Неизмеримо. Но е посока. Какво правя след това? Много бързо. Чел съм, къде се намирам в момента? Чел съм само 1/3 от Новия Завет. Окей. Тази година ще прочета цялата Библия. Добре. Ще я разпределя в 66 книги, ще ги разпределя на 48 седмици. Което означава, че всяка седмица ще чета по една от големите книги, а където са по-малките книги, ще чета по 2-3 в седмица. Така че след една година аз ще прочета цялата Библия. Което ще ме направи да познавам Бога по-добре, защото Той е Божието Слово. И накрая ще направя нещо. Ще обсъждам прогреса с водача на домашната група или с някой приятел, който е чел цялата Библия. Ето колко е просто. Но след една година ти може да кажеш: аз познавам Бога по-добре от 2012 година. Но визионерството работи заедно с плануването. Добре, ще се помолим сега. Аз ще помоля, нека се изправим в края на богослужението. Искам да ви водя в една молитва. Колко се радвам, балконът е много пълен. Борка, как се? Как се живее с жена в Русия за 2 седмици? Вчера се обаждам на Боби Танков и се обажда Дара. Пасторе, здрасти, Дара. Къде е баща ти? Ами спи след обед с другото дете. А? Да, седи. Спи. Викаме, това е. Мама, като и няма, човек е толкова изтощен от помощ, че спи след обед с малката. Слава на Бога. Добре, искам да ви водя в тази изповед. Библията казва: за всичко благодарете. Кажи: Господи, благодарим Ти. За това, което сме, за времето, в което живееме, за това, което си ни дал. А Ти си ни дал всичко. Понеже всичко е Твое и ние сме Твои деца. Ти не задържаш нищо от нас.
Сега, Господи, ние избираме да мечтаеме. Избираме да виждаме света такъв, какъвто Ти го виждаш. Ти ни помогни тая година да извършиме подвизи за Тебе. Твоето царство наистина да се разшири и Твоята воля наистина да бъде както на небето, така и в моя живот, така и в страната и в града, в който аз живея. Дай ми да виждам това, което Ти виждаш. И аз ще говоря това, което виждам в случаите на вярата. Амен. А Ти си силен да извършиш всяко нещо, което Ти си обещал да направиш. Аз ще извършвам подвизи тази година. Халелуя! Слава на Бога! Добре. Преди да разпуснем събранието, искам да се помоля как се така прави. Виж, ето какво казва Библията. Какво го ползва човек, ако спечели целия свят, а загуби собствената си душа? Можеш ли да плануваш да бъдеш спасен? Не. Но можеш да поискаш да бъдеш спасен и да се протегнеш и да хванеш ръката, която Бог ти протяга. Така че тая сутрин аз искам да се моля за две категории хора, които са между нас и така да започнем годината. Ако ти не знаеш, нямаш увереност какво ще стане с тебе след часа на твоята смърт. Виж какво. На всяко врата се чука. Две ръце чукат обикновено. Едната ръка е ръката на Бога да отвориш и Той ще дойде в живота ти. И това велико спасение също идва с дарът вечен живот. Ако и да умреш, пак ще живееш. Но има и още една ръка, която чука на сърцето. И това е ръката на смъртта. И рано или късно тая врата също се отвори. И смъртта ще влезе. Библията казва, един път умира човек, един път живее и след това настъпва съд. И в този съд ние сме покрити с кръвта на Исус Христос, която ни прави наследници на небето и на вечността. Другата страна е ужасна. Библията казва, че е вечна погибел. Трудно е човешкият ум да си представи как Бог може да допусне човек да бъде на вечна погибел в ада. Но вижте какво. Бог е направил всичко, за да не бъде никой на вечна погибел в ада. До толкова възлюби света, че предаде своя единороден син, който повярва в него да не погине, но да има вечен живот. Не подценявайте вечността, защото тя е нашето наследство в Бога. И за нея цена е била платена. Така че ако си тук и ти наистина не знаеш какво ще стане с тебе след часа на твоята смърт, аз искам да се моля конкретно за теб, който да си. И втората категория хора са, ако не си кръстен в Святия Дух. Аз казах, тия, които извършат подвизи за Бога, са тия, които са се укрепили в Бога. Силата на Святия Дух ще направи способен за неща, които само по човешки способности едва ли някога ще може да извършиш. Но когато Духът слезе в деня на Петдесятница, те почнаха да печелят света за каузата и мисията на Бога. Така че аз ще броя до 3. Ако не си уверен какво ще стане с теб след часа на твоята смърт, ако не знаеш твоята вечна съдба, аз ще се моля за тебе. И също така, ако не си кръстен Святия Дух, с този велик белег и проявлението на говорене на непознати езици, аз ще се моля за тебе също. Така че нека вярваме за спасение на души и кръщение на души сега. Амин? Ками много амин на това. Добре, броя до 3, като кажа 3, вдигни високо ръка, ако искаш една от тия молитви. 1, 2, 3. 1, 2 човека. 3 човека. 4 човека. Благодаря ви, благодаря ви. Чуйте ме сега, нека имаме пълен респект и уважение за това, което става. Хора биват привлечени от Бога. Хора биват изпълнени Святия Дух. Вие, които вдигнахте ръка, аз ще ви помоля, ако сте дошли с приятел, с близък, вземете вашите дрехи, чанта, ако носите, Библията с вас и елате тук отпред. Пастор Оги ще дойде и той ще ви посрещне, просто ще ви стисне ръката, ще ви се представиме. Заповядайте напред, не искаме да се помолиме с вас. Елате напред. Нека още веднъж им ръкопляскаме на това решение. Ако някой ви е довел, елате с вашите приятели, елате с вашите близки.
Да, нека да пеем, докато те дойдат, докато излезат хората. Спасен в милостта ти и благодата. И аз да ви стисна ръката. Добре дошла. Как се казвате? Симеона, добре дошла. Да. Симона. Да, добре. Здравейте. Ние се молихме за твоята жена, нали? Моля. Здравей. Между другото, сигурно не се почувства неудобно, че споменах за брак. Да знаеш дали аз или пастор Оги или друг човек, ако желаете да направите църковен брак, може да дойдем в болницата и да ви венчаем. Така че помислете, с радост ще го направим. Поне пред Бога ще е това нещо. Добре. За всеки един от вас има по един молитвен партньор от нашата църква. Ние желаем да ви дадем Библия в ръката, ако нямате, и да се помолим лично за вас. Ще отнеме няколко минути, така че аз ще ви помоля, бихте ли последвали, Стефан, ако обичаш да застанеш, бихте ли последвали Стефан само за няколко минути? Благодаря ви. Просто го последвайте, ако обичате. Благодаря ви. И ние ще се помолим за вас. Нека приветстваме това решение. Искаме да се помолим за тия хора и разпускаме събранието. Боже, нека семето, което днеска падне и предизвика реакция в тях, да не бъде ограбено от птици, да не бъде заглушено от житейски проблеми и да не е паднало на почва, която е неразорена и да прегори с изгрева на слънцето. Но ние се молиме, Господи, тая почва да бъде наторена и разорена даже сега, докато говорят молитвените партньори. Така че това семе, което е посяло, да произведе изобилен плод. И тези хора да бъдат вкоренени в Твоя дом и да дават плод изобилен даже в дълбока старост. Благодаря Ти за тях и за това, което вършиш в техния живот в следващия половин час. В името на Исус и нека всички кажем Амен. Амен. Бог да ви благослови. Бог да ви благослови. Успешна година, вършете подвизи за Господа. Балкон, Бог да ви благослови и вас. Приятна седмица на всички. Чао.